Какво чакат чакащите артисти? Здравейте, аз съм Христо Пъдев. Намираме се в любимия ми малък градски театър зад канала. Това тук е нашето пространство, така нареченото чакащи артисти. Във всеки театър има по едно такова пространство, където актьорите чакат, за да влязат на сцената. Ето сега в момента има репетиция долу, защото после имаме представление. Ето там има една простушка, аз си слушам, чакам си. Нали? Като дойде моя ред, слизам. Евентуално монитора, ако работи, ще видите, че се вижда и сцената. В момента не работи. Така че това е нашето пространство, където ние кротичко, по някой път не е толкова кротичко, стоим, чакаме, за да дойде нашия ред на сцената. Там зад камерата е едната гримьорна, тук има една гримьорна и там е една гримьорна. Особеното в нашия театър е, че всичко е много малко омалено, но пък за сметка на това много интимно. Затова всички много се обичаме в нашия театър и е много хубаво. Последвайте Малък градски театър във всички социални мрежи, за да ви става ясно всичко около нас. Дати, пространство, въобще всичко свързано с нашия театър. Последвайте ни.